Здравейте, лескари! Аз съм Стефан Дачев и се радвам да ви приветствам в чисто новото студио на Лески ТВ. От тук, от това студио, ние ще осъществяваме един, сме да твърда, исторически и безпредседентен за България проект, а именно първият подкаст на футболен клуб у нас. Гласът на Лески, както е неговото име, ще бъде с вас всяка седмица. В гласът на Лески вие ще чувате първи ексклюзивни събеседници, както и информации от кухнята на клуба, които няма къде друга да, да чуете. И като първо пилотно предаване едва ли има по-добър и подходящ събеседник от мажоритарния собственик на клуба и голмайстер номер 1 в историята на сините Наско Сираков. Господин Сираков, добре дошъл в студиото на Левски ТВ. Здравейте. Първо, честито. Искам да поздравя целият екип, всички момчета и момичета, които работиха тук, за да се случи това хубаво нещо за левскарите. И Успех от цялото ми сърце. Тази връзка на пресконференцията след а, общо събрание. Там говорихте и вие, и господин Боби Георгиев за дигитализацията в клуба, това студио и този подкаст част е от цялото нещо, така да се опитваме да гоним запад, отборите на Запад от Калотина и в това направление, не Раз... само футболно. Разбира се, че е част от а, това нещо, а, но ти много добре знаеш, така че този въпрос е излиш. И нека да започнем с нещо хубаво, макар и по-странично. Вчерашния ден се навършиха 30 години от един матч, който едва ли има лескар, който да не знае, да не помни, ако не е бил роден, да не го знае, поне да не е слушал за него. 7 на 1. Разкажете споменете си от този матч. 4 гола в вратата на вечния съперник. Не се вкарват всеки ден. Ами... Истината е, че ние бяхме готови за такъв резултат. Аз съм го казвал и друг път. 4-5 месеца преди това победихме с 4 на 1. Още тогава можеше да се стигне до разгром. Както казах и след мача, тогава ги пропуснахме, починахме малко, събрахме сили и този път ги унищожихме. Каква беше тайната да има такъв отбор? Може би много силни футболисти имаше и от школата. Можем ли някога да очакваме отново да има такъв отбор, който да бъде основно с българите, като изглежда малко трудно постижимо, като че в България? Ами, според мен е много трудно. Трябва да мине много време. Истината е, че тогава бяха събрани фантастични футболисти в Левски. Не случайно 6-7 човека от този отбор Участваха на световното 94-та година. Имаше и някои, които, като Илян Илиев, които абсолютно заслужаваха да бъдат на световното по една или друга причина. Аз се знам причината, но не е за хората, за, за е но така и Илян не попадна на световното, а трябваше да бъде там. Ами от нещо, което е така мило спомен за всички лескари, да директно скачаме в най-актуалната тема, темата със стадиона, която се зачекна през последните дни. Буквално първо, има ли нещо, което можете да издадете на феновете, нещо, което вече е по проекта или така нещо, още, което може да се каже по темата, вече Нищо не може да се каже. Клуба е излезна с официална позиция, мисля, преди две седмици. След като а, живот и здраве получиме а, от общината разрешение за строеж, а, веднага след ще свикаме прес-конференция, на която а, ще обясним всичко, какво е направено до сега. А още един път казвам, направено е изключително много и са похарчени доста пари в тази връзка, така че а, феновете могат да под... Потърпат още малко и ще задоволим изцяло любопит. Да. Без да казваме подробности, т.е. фирма, която ще строи така нататък, а всичко това вече е общо взето в общи Аз ще и, призова и, медиите да не спекулират а, по тая тема. 99% от нещата, които се казват, а, са, не, не са истина. Да. Това са спекулации. Даже и днеска ми казаха, че е излезнало нещо, че фирма sport ще строи стадионът. мисля, че тая фирма никога не е строила стадион. Тя менажира стадиони. Така че и това не е истина. Ами, в тази връзка сам споменахте обращението, което пуснахте във връзка с стадиона. Там имаше една благодарност към, Бойко Борисов, което предизвика много различни мнения с синята общност. Може ли малко да обясните реално с какво той помогна за това да се случат по-бързо нещата? Значи, истината е, че а, лека им пръст майка ми и баща ми а, са ме научили да казвам думичката благодаря. Тази дума в България е малко а, е позабравена и, и хората много рядко я употребяват. Тя е изключително ценна дума. Господин Борисов, плюс аз, клуба благодари на господин Борисов за нещо, което той свърши за 48 часа, а 4 месеца чакахме област София да прехвърли стадиона на общината. Плюс това, Бойко Борисов не ми е свършил на мене някаква услуга лична, за да му благодаря, той свърши изключително важно нещо а, в историята на Левски. Пак казвам, за 48 часа в три институции. И всичко беше решено. Така че още един път е използвам случая да му благодаря. Така както а, отлично работиме с кмета на а, София, с Общинския съвет, с общината, с а, Министерство на спорта и въобще с всички институции. И ще се наложи, сигурно, да благодаря е, от тук нататък на много институции. И ако заеме да се сърдиме или да хейтиме за това, че Лески е благодарил за нещо, което институциите са свършили, еми, за мене не е окей. Плюс това, ние е, сигурно ще се наложи да работиме с е, е, всички партии, политически в България. Това по никакъв начин не означава, а и 4 години съм бягал като дявол от Тамян, по какъвто и да на начин Левски да бъде, да бъде е, е, политизиран. По никакъв начин. А и да не забравяме, е, че Левски е най-голямата политическа партия в България, <към> като брой на е, привърженици. Е, е, мисля, че всички трябва да работят добре с нас. И те го правят. Да преминем към другата тема, която се състоя точно преди седмица, общото събрание. Доста акционери имаше, които бяха на събранието, видяха какво се случва, но много хора, които не гледат в момента нямат идея. Най-важното, което чакаха хората, няма какво да се въжем, бяха въпросите от втория акционер лески на лескарите. Те на самото събрание изразиха мнение, че са останали доволни от отговорите на вас. Как ви се видя цялото нещо? Имаш ли конструктивен диалог или по-скоро не? Ами, би трябвало да са доволни от всички отговори, които получиха, защото а, аз вече колко кратно го заявявам и го казвам, че а, в Левски няма скрито покрито. В Левски не се размъкват някакви турби с пари, който може да се докопа от тях, да бръкне и да се облажи. Аз не мога да говоря за времето, когато а, не съм бил в Левски. Мога да говоря от времето, когато останах мажоритарен собственик. И мога да заявя най-категорично, че в Левски последните 4 години и 2-3 месеца няма една стотинка, която да е не е минала по банков път. И входяща, и изходяща. В Левски няма черни каси. Пак казвам, няма турби с пари. Така че на нас не беше възможно най-лекото и лесното да излезем и да обясним и да. Когато финансовите резултати, факти и цифри говорят, всеки трябва да замълчи. От тази гледна точка смятам, че Общото събрание премина добре. Е, след Общото събрание разбрах от някои изказвания, че отново съм станал лице на някой, че съм поставено лице, но това го пропускам. Само споменахте следващата тема за финансовото състояние на отбора доста е коментирана тя, може би няма друг клуб България, който толкова много да говори за финансовото състояние, нали, да бъде толкова прозрачен, но все пак няма как да не споменем какво е свършено в тази насока. Изплащане на главницата към НАП, към столична община, каква е вашата оценка за свършената работа финансово в клуба? Аз първо да ти кажа, не съм от много дълго време не съм чувал да се говори за общо събрание на друг клуб в България. Честно казвам. Може и да бъркам, но не си спомням да се зачеквала тази тема. А, ами, сега, аз мисля, че а, истината е, че Левски премина през възможно най-тъмните, най-тежките времена в историята си. Имам предвид от 2020 до а, средата на 2021 година. Която беше изключително тежко. Сега а, не, истината е, че светлин, свет, тя не е светлинка, тя е а, слънце. В дъното на тунела се вижда и много по-леко, много по-спокойно можем да, да говорим за настоящето и за бъдещето на Левски. А, има другата новина от а... Общото събрание на акционерите беше новия член на надзорния съвет, господин Мило Борисов. Освен за него, може ли да кажете по някои думи за другите хора в управлението, тъй като целият финансов просперитет, който се случва в момента в Лески или по-скоро подобряване на състоянието е благодарение на тях? Хората в надзорния и в управителния съвет точно... Ами, в Левски има... Истината е, че има железна финансова дисциплина. По този показател Левски категорично се откорява от всички клубове в България. Ние харчиме толкова, колкото изкарваме, като имам предвид, харчене и покриване на стари задължения. Ние никога не излизаме от тази рамка. И това е от година и половина. Благодарение най-вече на работата на Даниел Боримиров и на Боби Георгиев. Които са изпълнителната власт в Левски, те вършат фантастична работа. Фантастична. И аз съм изключително доволен и щастлив с тях. Антон Краус, за Мило Борисов, каквото и да говоря, аз съм му поставено лице, така че хората ще го разберат. Истината е, че благодарение на Мило Борисов и паунсбет и на стотиците хиляди левскари, всеки един от тях, който си е купил една значка, една химикалка, едно гребенче, един шал, всеки един от тях е помогнал за спасението на Левски за да може да говорим сега в този ден много по-спокойно. Ако не бяха Паунсбет и Мило Борисов и стотиците хиляди левскари, нямаше да говорим този разговор. Антон Краус и Христо Йол са а, хора, на които имам 100% доверие, такова каквото имам а, към себе си. С се единия много повече разговаряме а, с а, Ицо а, по спортно-технически въпроси, защото а, всеки има нужда от а, различно мнение, но с него много ни се доближават разбирането за футбол. Крал се е значително по-масштабен. Той е, е в други проекти, не спортно-технически, макар че той е болен за Палянко. Така че аз мисля, че е, ръководните органи на Левски е, в момента са заети е, от хора, които искрено и на 100% е, желаят спасението на клуба си. Да, да поговорим малко и по спортно-технически въпроси, тъй като това е нещо, което може би най-много вълнува феновете. Да почнем от близките събития. Мнението ви за последните два матча с ЦСК 1948 и Славия, като че ли различна игра в двата мача, но победи в двата случая за Лески. Как оценявате вие тези тежки гостувания? Ами, аз бях изключително доволен а, от мача, който изиграхме в Бистрица срещу един традиционно неудобен съперник. А, там видях лески такъв, какъвто искам аз да го виждам. Агресивен, отговорен, през всичките 90 минути, раздавайки се максимално всеки един футболист на терена. И резултата а, беше най-малкото, с което може да се поздравим и от което да сме доволни. На другата крайност беше мача с Славия, на който поставям оценка 6 за трите точки и оценка 2 за представенето на отбора. Представенето на отбора беше обидно към всичките тези фенове, които напълниха стадион Славия. Аз лично, откакто аз съм бил футболист, не си спомням такова посещение е, на Стадион Славия на, на, на наши фенове. И поведението, и, и играта на футболистите ни, беше обидна за тях. И аз го казах още на полувремето на тренерското ръководство. А, ние, ако искаме нашите фенове да идват всеки един матч повече и повече да ни подкрепят, трябва да отговаряме футболисти ни трябва да отговарят с абсолютно себераздаване във всеки един матч. Аз знам, че ние не можем да печелим всички матчове. Аз знам, че ще има матчове, в които ще загубим една или ще загубим матча и три точки. Няма никакво значение. Това е спорт, това е футбол. Аз искам футболистите ни всеки един матч да дават максимум от себе си, да направят, да направят всичко каквото трябва, да става каквото ще. Всичко друго е, пак казваме, обидно, обидно към а, публиката. На какво отдавате това лекова катушене тогава, което се случва? Може би един много силен матч, следващия матч малко по-колеблив, защо сте резултатите Аби, са винаги? Аз пак го приемам и това за нормално. Лошото ще ще да бъде, ако а, бяхме загубили точки в този матч и затова а, съм толкова... А, все още нервиран. Пак казвам, във футбола а, и в спорта като цяло винаги има а, лоши дни. Но тези лоши дни могат да се отразят на а, техническото представене, на пропуски пред а, противниковата врата, на грешки в защитата. Но като себераздаване, като тичане и като борба, ти трябва да държиш винаги едно изключително високо ниво. Ами, каква е вашата оценка, макар че сме в средата на първия полусезон? До и момента... Това е мнението, извинявай, това е мнението да. и на, и на треньорското ръководство, с които с вчера имахме много сериозен разговор. Те са на абсолютно също мнение, като като мен. А в тази връзка те, наистина, старши треньора винаги казват това, което мисли пред медиите. Това прави впечатление на всички, нали, когато има нещо критикува отбора. А, вашата оценка обаче каква е за представянето на отбора цялостно като до, тук през сезона? Лески е на добра изходна позиция да, да се бори за важни Отлично. Места. Отлично. Разбира се като резултати. Пак казвам, имаше, ние имаме лъкатушения в определени матчове, но все пак да не забравяме, че този отбор се конструира преди 3 месеца. И аз го приемам за в рамките на нормалното. Като точков актив, смятам, че представянето ни е много добро. Е, можеше да е малко по-добро, но все пак да не бъда максималист. Аз не случайно казах в началото на първенството, каква е целта пред Левски. Първо, трето място. Тук се различаваме с а, Стани. Той а, иска да е шампион. Няма как да е по друг начин. Всеки един треньор на Левски, който не заявява шампионски амбиции, най-нормално е да, а, да не му е мястото в а, Левски. Но. А, още един път аз съм, първо съм изключително доволен от а, работата на целият тренерски щаб, от а, начина на тренировки и поведението в тренировъчния процес на почти всички играчи. Имаме и тук малки изключения, но те влизат в час. Така че а, стискам палци, а, надявам се и треньорите да този матч да им със да им е обица на ухото, защото ни чакат те първа а, много тежки мачове. Ами, нещо, което също рядко се случва, може би се общото мнение на журналисти, на фенове, на специалисти, е, че селекцията в Лески е успешна. Макар да е минало, да не са минали чак толкова много мачове, колко трудно се прави селекция в една такава ситуация с ограничени финанси, невъзможно да се върнат огромни суми за играчи, нали? т.е. неравнопоставена с основните конкуренти в първенството. И как оценявате вие селекцията до момента, колкото и да е рано през сезона? Би... Да, наистина е рано, но аз съм доволен от а, селекцията, доволен съм от а, а, начина на игра и от поведението на новите футболисти в футбола, те не са малко. Мисля, че е успешна селекцията. Разбира се, аз знам, че на Левски му трябват а, още играчи на определени позиции. И от сега още се работи а, по тази тема. Ами как се прави селекция? Прави се с по-ефтина селекция. Да. Прави се с а, изключително много гледане. От страна, от страна най-вече на трениорското ръководство, на скаутите в Куба, и включително и аз, и Боримиров, и Йовов а, сме изгледали изключително, изключително голям брой футболисти. Но пак казвам, а, всичко това си заслужава. А, когато гледаш а, пълните трибуни. Ами, Нещо общо между всичките треньори, с които работихте през, откакто поехте в мажоритарния пакет акции и се нагърбихте да спасявате лески, е, че те признават, че са имали пълната спортно-техническа власт. Това ли е правилният начин за управление на клуба? Да се дава пълна власт на треньора по спортно-техническите въпроси и да му се търси после отговорност, ако нещо не е както трябва. А ви, аз поне а, винаги съм работил по този начин. Още и като изпълнителен директор. Не съм имал много големи успехи, защото има по-големи изпълнителни директори от 44 година на сам в Левски. Пет пъти само мисля, че съм шампион като директор. Но за мен е важно да дам пълната власт на всеки един треньор по простата причина, че тогава мога да му търся отговорност за всеки един момент. И между другото, вчера думите, които казах на тренировското ръководство сутринта на възстановителната тренировка, беше аз съм ви дал абсолютно пълната власт и никога не съм ви се бъркал в работата, но аз имам правото, когато нещо не ми харесва, и имам някакви забележки да ви ги казвам директно в очите. И няма да се сърдите, защото това е за доброто, за ваше добро и за доброто на Левски. Така че, аз нямам. Кажи ми ти, ако аз се бъркам на треньора, да, кой футболист да пусне, на кой пост, как да му търся отговорност после за слаби резултати? И той ще каже, чакай малко, нали? Ти ми правиш състава и ти... ме караш да ги пускам тия футболисти, пък искаш да бием. Така че, моето мислене е, е, е такова и винаги съм се придържал към него. Разбира се, сега. Когато взимал съм крайни решения, но винаги на тази база. Защото са имали пълна власт трениорите и когато нещо не ми харесва или работата не върви, съм взимал много бързи и крайни решения. Ами тъй като футболния клуб и футболния отбор е един проект, който се развива във времето тази връзка споменахме тримата постоянни треньори, с които сте работили. Станимир Стоилов, след него Николай Костов и сега Станислав Генчев. Може ли по една кратка оценка да им дадете за това, което те успяха да постигнат по пътя в изграждането на този отбор и на което успяха да постигнат въобще за клуба и това, което не успяха по една или друга причина да постигнат? Никакъв случай не мога да, да, да не споменеме тук. Треньори, е които работеха от 2020 година. Георги Тодоров, Живко Миланов, Славиша. Yeah. А, защото, пак казвам, те работеха в най-тежките, най-тъмните времена в историята на клуба. Те работеха с футболисти, които а, не, не взимаха по 4-5 месеца заплати. Никога не е тогава резултати мен не са ме интересували. Последното нещо, което ме вълнуваше, да, исках Левски да бие, но последното нещо, което ме вълнуваше, бяха резултатите. Тогава се борехме с зъби и с ногти да, да се спасиме. На всички треньори, тези тримата и следващите след тях, поставям отлична оценка. Отлична, защото тези тримата работиха, пак казвам, в изключително тежка и сложна обстановка, те допринесаха изключително много за спасението на Левски. На следващите след тях, където имаше малко вече светенка в тунела, които направиха що годе прилична селекция, спечелихме и а, една купа, която беше от изключителна важност за привържениците, доразвиха Футболистите, които имаме, за да можем да направиме а, много силни трансфери. И за да се стигне сега до, а, до, до, Нислав, до Станислав Генчев, на който а, сега е много рано да му поставяме а, оценки. А, хубавото е сега, че а, този а, тренерски екип е син. Той е син екип. Изцяло. Изцяло. А, това са момчета, които са работили с мене от много млада възраст, те ме познават изключително добре. Знаят а, какви са ми изискванията, какви са желанията ми. Съвпадат ни желанията. Така че аз на тях единствено. Мога да кажа, че до момента съм изключително доволен, изключително доволен. Мога само да им пожелая успех и да им стискам палци. По същия начин, както ви помолих да дадете оценка на различните треньори, с които сте работили, друга, другата, може би, най-важна позиция в клуба, в оперативната власт, е тази на изпълнителния директор, който управлява по същество клуба. Ако не бъркам с трима изпълнителни директори, сте работили откакто поехте клуба. Първо беше Павел Колев, след него Ивай Луивков и сега Даниел Боремиров. Ако може за тях по няколко думи, какво те успяха да постигнат в борбата за спасение и къде съответно са допуснали грешки, ако има такива при някой от тях? И, и Константин Баждеков, който след Павката Колев да. Помоли го, дойде и помогна, за да клуба да продължи да функционира. Без изпълнителен директор не може Ама да функционира да. Да, клуба. А, павката, за павката се отнася а, същото, което се отнася и за първите трима треньори. То беше ужасяващо, трудно да се работи в а, тия времена. Но огромно благодаря. На Павел Колев. Огромно благодаря на Константин Баждеков. А... След това а, Иво Ивков а, с неговите по-малко положителни, повече отрицателни неща, сигурно не е правил всичко възможно с огромното желание а, Левски да, а, да се спаси, разбира се, не му се получиха нещата. Натрупахме доста дългове по негово време и затова беше наложително да направя промяна. А за Даниел Боремиров върши фантастична работа. Това е едно учение, на което аз имам безрезервно доверие. Не на 100, на 1000% имам безрезервно доверие. А и съм сигурен, че и Синята общност оценява това, което прави Дани. Разбира се, още един път казвам, заедно с Боби Георгиев, защото цялата изпълнителна власт на Левски е в техни ръце. Преминаваме на друга тема, която феновете очакват, може би, да засегнем. Това са като цяло отношенията с български футболен съюз през последните години. В доста ситуации, като че Лески се е чувствал ощетен и от съдейство, и от решения на други комисии. Каква е вашето мнение и вашата оценка въобще на взаимоотношенията между футболен съюз и Лески? Има ли, имало ли някакъв умисъл в някои решения, които са били в нашо штърп? Ами... А... Сигурно. Винаги има решения, от които даден клуб се чувства ущетен. Аз, истината е, че аз. Нямам и не искам да имам никакви отношения с футболния съюз. Какви отношения да имаме? Георги Иванов е президент на футболния съюз, ма ние ние нямаме нужда някой да ни помага или не, иск... и не искаме някой да ни помага, искаме единственото, което е да не. Се допуска да ни пречат. С това, че ни пречека последните години, то се вижда от самолет. Няма какво да си кривиме душата. Да, надявам се, сега с поредните промени. Изпълнителен директор се смени. Той въобще не ни вълнува, защото ни вълнува изпълнителният директор, смениха се хората в Съдийската комисия. Дай Боже, да е за добро. Това, което, по което ще лечи дали е добра промяната, е представянето на съдиите на, на терена. Ние това гледаме. Yeah. Ние не искаме, ние искаме да ни се свири по правилата. Не искаме никой да ни помага. И сме го заявявали нееднократно. Проблема е, че на нас ни пречат. Това е истина тази връзка само два кръга са минали откакто как се смени Седийската комисия, но нещо положително. Виждате ли като промяна и въобще някаква промяна, каквато да е? Да ти кажа, аз съм много далеч от мисълта сега да поставям. Аз ги познавам а, тези хора. Те са били съди, когато аз съм бил директор. Аз ги познавам тия хора. А, сега да им поставям оценки два кръга след това, то е, то е смешно и обидно. За мен е обидно и за тях ще е обидно да им поставям оценки. Пак казвам, Стискам им палци и се моля да не се поддават на натиск. Дочувам, че има положителни е, акценти в тази посока. Дай Боже да е така. Да си определят те нарядите. Да не им ги е, спускат по телефона. Да няма е, е, указания към определени съди, как да свират. Защото всичкото това сме го видели. Така че успех пожелавам на тази комисия. Ако имаме нещо да кажем, ще реагираме веднага. В тази връзка считате ли, че български съди и въобще шефове на съдийската комисия могат да се справят или е дошло време, ако отново има подобни решения, както в някои мачове на Лески от началото на сезона, да се търси решение от чужбина. Най-вече съди от чужбина. Ми той това го каза президента на футболния съюз. Така да, за, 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 видим, се, че аз какво да. Ако, ако, да, ако да, да. видиме, че, че няма а, промяна в а, отношението на съдиите специално към Левски а, и продължава Левски да бъде ощетяван, категорично ще поискаме съди от а, чужбина. В тази връзка говорихме за БФС. Защо според вас беше сменен по такъв начин датата на дербито с ЦСК София? Матча беше изместен с повече от месец по-късно. Това ли беше най-оптималното решение или можеше да се измисли някакъв друг, друг вариант? Това решение беше взето, така както каза председател на комисията, от абсолютно независима апелативна комисия. Аз такава комисия последните 30 години не съм видял. Докато беше Бог да го прости Иван Славков, президента футбол на Футболния съюз, и след това Боби Михайлов, няма а, такова решение, което а, те да са имали едно мислене по въпроса и комисията да е взела друго. Така че, явно, че сега. А, господина е станал изключително независим. Макар, че 10 дена преди заседанието на тази комисия от определени райони в България се говореше, че има смяна на кръговете, явно те са взеха изключително независимо решение. И ще обясна за какво става просто: Ние не обвиняваме ЦСК. ЦСК са щастливите печеливши в интересен си в този случай. Макар че аз и това не го приемам. Защото с, с, идеята да дадеш на ЦСК, понеже виж, те са в лошо състояние, а, да им дадеме два месеца повече, да има време новия тренер да работи с тях, това също е глупо. Когато става въпрос за едно дерби между Левски и ЦСК, това, че те бяха в лошо състояние. Ако се беше играл матча, можеше да ни победат и 3-0. Да, можеше и ние да победим. Сега, че те ще ли да тренират два месеца, е същото. Едно към едно. Аз съм играл толкова много матчове като футболист. И съм а, бил толкова матчове директор и собственик също. Сега няма нещо, което да не съм видял. Когато са били. Най-зле са ни побеждавали. Най-силният ни отбор на Левски. Така че, и сега това дерби, което предстои, само Господ знае какво ще се случи. След едно от последните дербита с ЦСК София имахте едно изказване, което после доста хора го коментираха. Но това е, че ако продължава по този начин, цитирам по памет, нали, надявам се да съм коректен, в цитата, ако продължава по този начин, е по-добре в някакви мачове да се играе без гостуваща публика. Може ли да обясните от какво беше продиктувано това нещо и това... Ами, па, това беше продиктувано от е, тази война, която се е, водеше на последния матч с е, най-различни ракети и пиротехнически средства, което е абсолютно неприемливо и ненормално за една футболна среща. И това, което видях лично с очите си, като арсенал, който беше иззет от полицията в Министерство на вътрешните работи, присъствието на министъра, аз тогава и на него му казах даже иронично, че това е арсенал, който трябва да бъде изпратен в Украина. Той не е за футболен матч. И най-важното, това, което видях, което се беше случи на тази женица, на ракетата и е удра е, в бедрото, на другото и бедро стои 7 годишния син. Ракетата минава на е такова разстояние от главата на детето. Ами какво ще се случи, ако тази ракета беше попаднала в главата на детето, да чукам на дърво? Така че, ние агитките ни почват да превръщат този матч в война, а не в спорт. И ние като клуб категорично отказваме да носиме отговорност за такова нещо. Така че при още един такъв случай съм категоричен, че няма да пусна нито един привърженик на ЦСКА, на когато ние сме домакини да сядат а, помежду си а, утрасите, крайните, както искат да се наричат, да сядат и да се разбират. Но тази война трябва да приключи. Това изстрелване на ракети към а, нормалните хора е изключително ужасяващо опасно. Така че апела ми е към, а, също към а, агитките да седнат и да се разберат. Те могат да се разберат много бързо, как се разбират по други въпроси. В тази връзка клуба, домакин на тези мачове, по принцип може да направи много малко за това нещо, там охраната е изцяло от полицията, от частни фирми, какъв е път е да се реши, освен да се разберат помежду си на кой трябва да се търси отговорно за тази продължаваща война? Полиция или... Аз, е аз мисля, че... тъй ами... като други държави подобни на... с подобни страсти като при нас са проблеми, те като че ли са доста по-малко? Ами, те проблемите в Кипър, в Гърция забраниха гостуващите егитки и а, няма проблем далеч съм от мисълта да ограничавам хората от това да, да гледат това дерби. Само, че съм още хиляди бъти по-далеч от мисълта да носи клуба отговорност за действията на определени фенове в кавички. Пак казвам, ние отиваме да играме в футбол, ние не отиваме на война и моля всички, които присъстват на трибуните, да гледат футбол, а не да водат война. Дълго време в медийното пространство се говореше, че Лески много трудно привлича спонсори. В последните месеци, може би година, не знам дали е известно на широката общественост, Лески има доста малки партньори във връзка и с членската ни кампания, и с други неща. На какво се дължи това, че все пак вече фирми започват да поглеждат повече към Лески на подобрения климат финансов, на това, че Лески вече е по израден платец или, или на работата в клуба? На, на всичко. Истината е, че аз, аз съм го заявял и преди а, Лески а, така, беше станал а, синоним за некоректност към държавата, към а, а, различни доставчици. Всичко това най-вече през последната година и половина претърпя коренна на промяна. А, Хората, Лески стана един а, привлекателен а, партньор във всяко едно отношение. Лески е коректен към, а, към всички. И това е най-голямата ми гордост, което сме постигнали. Затова сега има желание от много и различни малки, по-малки фирми, които да инвестират и да спонсорират клуба. През последната, може би, година, година и половина Лески щупи някои безпредседентни рекорди в... по отношение на маркетинга и продажбите в магазина. Това на какво го отдавате? На, освен на се на феновете, но и на, на какво друго на работата и на слушателите. Разбира се, се от, отдам го на Виктор. <laughs> Вики е едно фантастично момче, което а, работи 24/7 в седмицата а, за Левски, за магазина, за маркетинга. А, и това се вижда. Това са резултатите. И разбира се на пак казвам, на стотиците хиляди фенове. В тази връзка, колко голяма роля изиграха феновете в спасението на клуба? А, аз ги слагам а, 50 на 50. С а, генералния спонсор и феновете. Нито без сините, нито без другите, щехме да се справиме така, че не ги делам. Ни спреварихте следващия въпрос. Той е за генералния спонсор и неговата роля в спасението на клуба, но ще го задам по друг начин. Много спекулации имаше колко те се месили по някакъв начин в управлението. Може ли да кажете реално как стояха нещата? Те фактите говорят сами по себе си. За да се стигне до там. Даниел Боримиров да бъде обявяван за човек на Паунсбет, това, това вече е върха на Сладолет. това е върха на Сладолет. Значи или трябва да си изключително черноглед, или да мразиш левски и левскарите, защото е обидно една от големите ти звезди от близкото минало да го обявяваш за човек на Паунсбет. Така че аз мисля, че и това преминава и отшумява на базата на всичките тези резултати, които постигаме финансово и вече и спортно-технически, така че от, от, а, кой, кой каквото иска да си говори, кервана си върви. Да ви върна малко назад във времето, когато бяхте изпълнителен директор, не е тайна, че сте имали пререкания с някои собственици, с които сте работили. И с Томас Лавчис, и с Тодор Батков. Как се работи въобще? Как се работеше с тези хора? И сега, като сте от другата страна на барикадата, вече като собственик, къде виждате? Има ли сте грешки тогава в тези пререкания с тях? Е, няма човек безгрешен. Така че аз съм много далеч от мисълта. Аз с Томас, между другото, работих само 7-8 месеца като съвместно, като директор и тогава се смени нали, властта в Левски. С Тодор Батков работих повече. Разбира се, че съм имал спорове и, и това, което... Аз никога не съм се бъркал в финансовите въпроси в клуба. Но спортно-технически съм държал да имам изключително и изцяло властта в е, клуба. И когато са се опитвали е, да ми се намесят в е, това нещо, аз просто си тръгвах. Така че, но ну, и двамата винаги са е, и Мише Чорни, и е, Владо Грашнов, е, лека му пръст. Аз съм изхождал винаги от мисълта и от идеята, че да, тези хора също искат колкото мене най-доброто за Левски. Ще го правят за доброто на Левски, не го правят за, е, за нещо срещу мене или срещу каквото и да е. Така че така съм приемал нещата и в повечето случаи вървях. И какво научихте от тях? Интересно ми е. смисъл, ли ами, а... нещо положително? Как да. се управлява? Клуб, ами, отрицателните при си... примери. При всички положения това бяха а, изключително дипломатични хора. Аз никога, едно време като изпълнителен директор, не съм се славил с а, голяма дипломатичност. А, аз повече бях Джаста Праст. А сега, не само от а, оценката ми за тяхното отношение. А сигурно на базата на годините, които натрупах, мисля, че съм значително по-комуникативен и, и по-спокоен. А и такъв трябва да бъда. Това е истина. Позицията го, изисква. Позицията го изисква. Ами за финал, какво бихте казали на феновете? Тъй като сезона е дълъг, леските първа ще се бори за всичко. Какво е вашето послание към тях? Нищо. Единственото е това, което направихте на стадион Шеламанов в Овча Купел. Продължайте да го правите на всеки матч. Това е абсолютно достатъчно. Благодаря ви много. Уважаеми лескари, очаквайте те първа още повече ексклюзивни материали и съдържания в Лески ТВ. Те първа ще има много нови рубрики в първия, пак повтарям, подкаст на футболен клуб България Гласът на Лески. Довиждане! Само лески!